Здравейте, казвам се Георги Парманов и съм управител и съсобственик на една от най-големите фирми в областта на управление на човешките ресурси в България в региона, Консултинг. Имаме свои офиси в 11 държави в региона и 5 в България и 100 души персонал. Ние сме изключително ентусиазирани поддръжници и едни от първите корпоративни партньори на програмата Заедно в час. Смятаме, че тя ще отвори нови възможности за една група от млади и много успешни българи за работа по цялата страна и смятаме, че тя е подходяща както за току-що завършили млади хора, така и за такива, които имат опит от няколко години и биха искали да сменят своята кариера или да опитат нещо ново за период от 2 години като алтернатива на програмите за MBA. Заедно в час е по същество една менеджерска програма за развитие на млади менеджери, сравнима с такива програми в големите мултинационални и български компании. И това, което ще придобият участниците в нея, са умения за работа с екип, за ръководене на този екип, за делегиране, как да се мотивират хората, как да се справят с предизвикателства и конфликти. И в този смисъл участниците ще се върнат на трудовия пазар още по-подготвени за бъдеща успешна кариера.